приятел при нас. Здравейте от двореца Врана. Намираме се в един от най-красивите паркове в България. В следващите часове лятната царска резиденция ще се превърне в нашето специално студио за коронацията с позволението на българското царско семейство, което вече е в Лондон за церемонията. Освен, че ще се радваме на хубавата музика на Кварто Квартет, които чувате в момента, ние ще покажем в ефира на Нова и самата церемония. През цялото време вие виждате картина на живо. Тя ще бъде предавана с коментара на Сабрина Хил и Цветан Пеневски. Имаме и много други гости, включвани от Великобритания и България, но преди всичко, при мен сега, като първи гост е пиар-експертът Цветелина Узунова, бивш прессекретар на Негово Величество. С нея започваме коментари на тази церемония, която вече е започнала. Кралското шествие се е отправило към Уестминстърското абатство със специалната каляска. Всъщност мотото на тази церемония, която крал Чарлз обеща да е много по-скромна, е три корони, две каляски. Сякаш отново ще наблюдаваме типичният разкош за подобни церемонии там. Цвети. Добър ден, Ани. Добър ден и на всички зрители, които ни гледат. Ако ми позволиш, искам да започна с нещо встрани от темата. Искам да поздравя всички наши зрители с прекрасния ни християнски празник Георгиов ден и да кажа, че в времената, в които живеем, когато християнската вяра е изправена пред, нека да кажа, предизвикателства, да се изразя така дипломатично, много е важно да се връщаме към саможертвата на такива личности, за да черпим вдъхновение и да пазим вярата. Всъщност, това, което ще наблюдаваме днес, е една много дълбоко религиозна церемония, която запазва традициите също така на държавността. Аз много обичам прессъобщенията на Бъкингам. Още през октомври, когато обявиха датата 6 май, прессъобщението съдържаше едно изречение, в което поясняваха каква ще бъде днешната церемония. Че тя ще стъпва на традициите, вековните традиции. Ето, една част от тези традиции е каляската. Това е диамантената каляска, направена в Австралия специално за диамантения юбилей. На кралицата, само да добавим нещо съвсем кратичко. Аз самата усещам колко е трудно да живееш в кринолини и дълги поли, но на тях не им е било лесно да ползват старите каляски, в които не е имало дори амортисьори. Тази вече има хидравлика и дори климатична система и отопление. Тежка е царската корона. Ако хората си мислят, че само едно лустро, един разкош, не е така. Тези хора се обучават на тази работа, защото това е работа да си член на кралското семейство. Те се обучават от много малки. Но да се върна само към това, че днес ще има многовековни традиции, които ще бъдат показани. От 70 години хората не са виждали коронация на британски монарх. 53-та година, на 2 юни, е била коронацията на Елизабет II. Ще има, както обявиха от Бъкингам, послания към бъдещето. И аз си мисля, че едно от много интересните послания е това, че ще участват внуците на Чарлз и на Камила в церемонията. Вчера гледах едно видео, в което Кейт Мидълтън обясняваше на нейни близки, че малкият Джордж е толкова притеснен и развълнуван, но с нетърпение очаква да изиграе, да изпълни ролята си в тази церемония. Със сигурност това ще бъде един много голям спектакъл. Аз искам обаче да започнем нашият разказ и нашият път от Бъкингам към Уестминстър и обратно с един кратък разказ за Врана, за царската резиденция, която ни прие днес. Чудесно. Тук. Вчера успях да вляза вътре и ми показаха нещо уникално, съвсем наскоро, което е било дарено на Негово Величество. Порцеланови съдове от коронации на различни крале в монархията в Великобритания. Нека да го покажем сега, колеги. Виждаме, кралското шествие продължава да се движи към Уестминстърското абатство, където вече са настанени гостите за церемонията. С мен е Цвети Узунова, 17 години прессекретар на Негово Величество в лятната резиденция, да уточним, преди на царското семейство. Сега царят и царицата живеят тук. Какво пропуснах в този разказ? Врана е едно уникално място. То не е само дом на царското семейство. Това е исторически и културен обект, който пази много, много факти, емоции и тайни за миналото на България. Трябва да добавя, че благодарение на цар Симеон II, на неговото усилие да
да съхрани много предмети от миналото, които донесе в България, и личните усилия на доцент Ивайло Шалафов, директора на Фонда за историческо наследство Цар Борис и Царица Йоана. Вътре в Вранна се оформя уникален музей, и който пази колекция, паметта на Третото българско царство, във време, в което навън всеки иска нещо да руши, да, тук се съгражда. Се събира и да, разказваме за миналото. Именно като разказваме за миналото, според мен сега трябва да пуснем и портрет на царя, на Негово Величество цар Симеон II. Каква е връзката между нашето царско семейство и британското кралско семейство? С една дума, роднинска. Цар Симеон II е братовчет на Елизабет II. Династията на времето е била Сакско-Бургота, след Първата световна война е променят на Уиндзор, така че те са много близки роднини и не е имало събитие, голямо събитие в Бъкингъм, на което да не е присъствал съответен ранг от българското царско семейство, най-често царицата и царят. По-рано сякаш имаше по-засилен интерес от Великобритания с посещенията на Чарлз III, които бяха две, но пък съвсем обяснимо, ние българите се вълнуваме, може би от тази церемония, защото нашата общност става все по-голяма там. Ако преди ходеха работници да берат ягоди и малини, сега вече много наши деца учат там. За съжаление, много от най-добрите ни лекари работят за техните държавни и частни болници. Какво очакваш да се промени от тук насетне в следващите години? За Великобритания? Като начало за Великобритания, до някъде може би това ще се отрази и върху нашата общност, голямата българска общност. Да, знаеш ли, аз си мислех, че може би много хора, гледайки днес телевизия следобед, ще си кажат какво ни занимават с нещо, което става в друга държава. Някои хора ще гледат тази пишна церемония само като спектакъл, други, които са изкушени от историята, ще четат символите, ще се вълнуват от това събитие, защото, както казахме, 70 години не е имало такова събитие. Трети пък въобще няма да ги интересува. Или ще го пречупят през призмата на своите роднини, които живеят там, точно децата така им, които са взели заеми или получават други пари, за да получат своето образование. Хората, които са намерили хляба си на острова. Освен това, в Лондонското сити работи една голяма група от много успели българи, така че не са само берачите на ягоди, както каза. Имаме много успели хора там. Е. И никак не ни е безразлично какво се случва в една държава, която е станала втори дом за стотици хиляди българи. Може би, дай Боже, малко по-късно при нас ще гостува и британският посланик да се увеличат и британските инвестиции в България, но би ли не разказала за посещенията на крал Чарлз III в България? Те са две. Да, те са две. Едното го помня като журналист в Посвета и у нас, другото като прессекретар на Негово Величество. Първото посещение беше през 1998 година по покана на президента Петър Стоянов. Даже той го заведе в Пловдив, ромска в Столипино. Свадба, точно така, добре, точно да, така. А второто посещение беше през 2003 година в премиерския мандат на цар Симеон II. Тук може би ще вмъкна нещо любопитно за почитателите на тайните на протокола. Тъй като царят тогава беше премиер, няма как премиер да покани на официално посещение престолонаследник. И от тази гледна точка, за да се спази междудържавния протокол, трябваше царят да говори с президента Първанов, който изпълни тази задача. И всъщност сега е останало в медиите, че по покана на президента Първанов принц Чарлз тогава е бил в България, което фактически е така, но той дойде да се видят. Следват много години обаче на липса на такова официално посещение. За съжаление, явно няма и голям интерес, или може би по дипломатически линия е скъсана някъде. Това е работа нишката на Външно министерство и на висшите ни държавници, но да се надяваме, че сега с промените във Великобритания ще има скок напред в Да се върнем към коронацията. Виждаме на живо през цялото време церемонията. Очакваме и 13 часа българско време да започне самата коронация. Нека да пуснем сега и портрет на основният ни герой днес. Това е Чарлз III.